така каза Бойко Борисов, защото бюджета, ако не е гласуван от негови хора и не е подреден по начина, по който той смята, това е, така, как да кажем, препъни камък за следващото управление. Можем ли, господин... Всичко, което те кара да живееш с музиката на едно място. BG40.BG. Здравейте, аз съм Миленита. Обичам да пея, да танцувам. Около половин час или малко повече. И тя има за цел по-скоро да осведоми медиите за същността на приетите европейски директиви, за предстоящото транспониране на тези директиви в националното законодателство. Освен това и ще даде възможност на браншовите организации, някои от които имат национално представителство, да вземат. Растат криле от перушина, от разшитите възглавници. Рак може да ви посети някоя муза. Посещава ви муза колежка, муза съседка или някоя случайна муза. Зодия Лъв, днес сте склонни да се подвеждате по чуждото мнение на знайни и незнайни, граждани и гражданки, измислени герои, извънземните в главата ви и книжни пророци. Девите, днес е ден, в който може да се отдадете на мощности на места, на закрито и на открито, в зависимост от това какво се случи. Но с скромните ни познания по тенис, мисля, че горе-долу беше добре. Успяхме с други шеги и закачки да завуалираме това, че статистически не сме толкова добри по тенис, както коментаторите на Евроспорт. За колисите какви хора? На изпълнителната власт, социални партньори, браншови организации и естествено такава, че да има задължително гласуване на следващите избори, които ще се есента най-вероятно по всички прогнози. Може да стане бързо. При това не с промяна само на изборния. За по-ефективното протичане на нарушени техни права като потребители и след това да ни кажете успявате вие да отговорите на тези жалби. Какво е съотношението между такива, на които има положителен резултат?